Тръгваме. Айди, момци. Айди! Айди! Ой, локо! Да, гърми. Да, ни гърми яйцето, като се спомня. Затова всички трябва да се далеч от яйцето от Феникса, когато е на... Особено когато е на малко. No one can stop me now. Salama Ashalanore. Феникс работи по същия начин, по който работи Феник, малкото Феникс и на Алар, по който работи. Това е. Като умре, като умре, гърми. Батон, чай. Въртиме се като муха без го. Комбат тръхните. Аз съм на CD. Джигам го. Хил ни стоп. Дай ти му блесо някакви. И Марк и всички бъфва. Макс Ренч от Фиера. Изчакайте да го ми издирекне. Lord Sanguina. One. Blood for blood. По темите за Фир. Мидечов. Да. Агро. Аз съм далеч. Криш, приготви се. Макс Ренч. 4, 3, 2, 1. Хънтърската марка. Мело има Магрович. Амоне, дай бе. Извинявай, чайче. Дара, няма проблем. Нечи 5. Не ми хорош. Well done. You have proven worthy to test your skills against my master engineer, Telonicus. И сега на упърли дизмиснатия 5, бран. Бърчо, кайфай го, бърчо. Да, бе, бе. Пригответе се за оръжията. As you see, I have many weapons in my arsenal. Алекс, дай лека полека към лука. Бърз внимай с брадвата. 6 така. Седем стака, хилвайте. Убийте брадвата, после лука.
Пета от хънтърския лък да не виждам. Който сега в момента си намаже легендарното, ако иска. Ресторнете мана, колкото може да се сме. Алекс има фейерверт. Ама няма нужда на Алекс, бе, нетко. А, има, бе, как да няма. Има, разбира се. Нали има щит, бе, брат. Тихо. Тръгваме. На флажгър, бе. Далеч. Ще има фиер. На бърте. Е, къде. На ми хоро е. Мой рейн. Тотемите за фиер да не забравяйте. Съберете се на макс ренч от женската. Позиционирайте се както трябва. Ленко сложи на флажъга. Позиционирайте се както трябва. Хероизми ся. Айде момчета, ван като тем за, за мана. Не си забравяйте и другите кулдауни и колбици. Най-важно. Идеално. Тотемите. Идеално. Хънтърска марка. Ебачев на боса. Бърт. Чао ти. Нюкваме елфа. Браво, момчета. Бим боса, внимайте се. Феникс. Нербаб си е, перфектно. Алекс, бягай сега. Остави Нербаб си да го вземе то, ти ще вземеш следващия. МЦ-тата. Тупнете хората. Хилвайте си ербаб си. Бягайте от това. Фернете шамани. Феникса, Феникса умира. Пригответе се яйце, всичко на яйцето. Тит. Взимай го ербав си. На другата страна му кайтва, на другата страна му кайтва. Местете боса от там, местете боса от там. Още го помислете, а така стига. Добре. Идеално. Феникс е 10%. Яйце. Феникс. Пригответе се за яйцето. Суши на Феникс. Ребак. Отслушайте внимателно, убиете на команда. Ербаб си на другия. Изкарай го от, от момчетата. Добре. Боса. Феникс, идва момчета, внимайте. Добре. Бариера. Хънтърска марка на боса. Той е умрял. Аз слагам. Някой... А, добре. Аз имах софта. Да. Феникс умира. Феникс умира. Внимайте се, яйце. By the power of
Но Феникс, местим се. Върнете ги те деца там. Бити боса. Бити боса. Ербабс му си го кайтваш тоя на някъде. Тоя бе му го кайтваш на някъде. Бити, бити боса, бити боса, бити боса. Давайте, давайте, давайте. Фаза, браво! Сега бягайте от Феникса, бягайте от Феникса. Сега налегнете Феникса. Ама всички искам да сте далеч от него. На лецата? Не, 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 не. Там работа варианта. Като стане на яйце, тогава. Убивам яйцето. Убивайте яйцето. Да бегаме ли малета? Не, не, спойно, не, бим, бим яйцето. Мечето сега внимайте тук като летим. Сега, Любчо, отиди си там долу, където си е. Той там ще се спълни в центъра на кръга. Интеръп в началото, бягайте от това нещо. Ще има още ни май контроля най-вероятно. Трябва да ги щупите. Съберете се. На зелена не, няма да има, добре. Любо, Любо, иди си на боса. Добре, супер. Айди сега мелецата там, интервътвайте си. Няма майнд контроли вече. Ербаб свани този феникс само. Никой ни бие вече по яйце, смисъл не е то, ще го убием най-вероятно. Бариерата. Сега, всички се спреднете във въздуха, идете малко по-надолу, за да, нали, когато се махне този дебъв. Мелетата не бийте по боса, мелетата си стоят някъде и си чуват. Гледайте, гледайте облачетата горе, да не ви стакват. Да, бягайте от облачетата. Мелет, смисъл всички трябва да са достатъчно близо до земята. След 5 секунди ще се махне това нещо. Слизайте към земята сега, за да не умрете от фол демидж. И всичко си продължава както си е. Феникса ще е на някой от хиларите, трябва да го кайтва. Стакваме сега. На зелена марка. Взимай другия феникс, ако можеш, Ербабс. Бягайте от фениксите другите. Ербабс, сега ти трябва да кайтваш, братле, колкото можеш. Е, умря Ербабс. Отче, кайтвай. Нищо. Кайтвай ти, кайтвай ти. Другия феникс. Феникс е на 12. Бита, бягай, бягай. Добре, добре. Айде. Ще обръщаме ли на яйце? Не, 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 не. Бием само боса, момчета. И си кайтвай, бягай. Спрете, спрете спама. Петко на тебе. На който е феникс, да го кайтва. Гледате феникс, ако се роди, кайтвайте го. На бърт са засили феникс. Бърт, мести го. Е, как го мести? Внимайте, милет, сега ще гръмни феникс. Местим се от това пратнята. Спреднете се сухо сега. Каквото имате, нюквайте го сега. И се разпръснете да не мъшляпат чайниците. Близичко до земята, много, да, много сте високо, близо до земята. Добре, бягайте от феникса, вижте на кой му е трета, трябва да го кайтва. Аз го кайтвам. Кайтва. И аз кайтвам един. Не, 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 не. Не дай входиш при хората, които... Не бъл отиди. Аз съм рях от фениксите. Добре, играйте докъдето го докарате, давайте. На Амоне единия феникс. Феникса. Всичките са на Амоне. Чифо, ядай на боса да видя на колко хп. Амонето на котка и... 16. Момчета, нюквайте ги. Нюквайте шибания бос, кой каквото има. Полшени, мошени, дайте, че умира! Нов феникс. На шаманта форс. На шаман форс газ. Бягай кайчо. На манчония. Манчо, кайтвай го. Дигнали. Така, бийте го във въздух, този тапак. Остана 700. Той е бариера. Той е бариерил. Това е лайп на най-добрия опит да се. Лайп, не добре беше, да. Така. Отлично, това е огромен прогрес, момчета, браво на всички. Чефо, дай и дец.